Държавното първенство по художествена гимнастика елит, категория жени. Валентина Никола от Черноморец Бургас с първи стартов номер и композицията и на обръч. Два уреда ще видим в днешния ден, именно обръч и топка. Обръчът излезе извън на килима. 30-ти наказание. Добре, че се върна обратно при нея, тъй като тя можеше да вземе резервния си уред. Имаш опция за това.